Шопинг по повод рождения ми ден в Монако, магазин на Dior. Днес ще разопаковаме моята чанта от Dior. Сега ще ви дам пълната информация относно цени, къде може по-изгодно да се купи. Уляла! Готови ли сте? Боже, какво удоволствие! Отваряме. Има даже белязано на Dior. Вътре на чанта, така наречени Dust Bag. Там съм си прибрала даже в него, който е за винаги, когато пътешествате някъде турбичката, сте пазил прах и блесточи. Готови ли? 3, 2, 1. Тази чанта се нарича Miss Dior и е от новата колекция. Вижте какъв нежен цвят. Той е не точно крил, не е точно чисто бяло, ами е млечно бяло. Ето вижте сравнение с кочийката, колко по-тъмен е самият цвят. Аз точно такъв цвят исках. Мерих най-различни цветове и варианти. Исках именно чанта, която да е тип клъч. Ето, ще ширина каква е. Вътре каки. Имаме две отделни части, плюс карт холдерите, където може да слагаме картите. Аз винаги така правя. Така вижте, логото. Пише Dior. Даже има картичка Dior. И има сенжир. Ето вижте. Сенжира. Искам да видите детайлите. Виждате ли този детайл? Панделчицата. Както има тук панделка, така има и тук. Има същия модел без панделка. Тоест 200 евро по-ефтин. Моят модел с панделката съм го купила за 2800 евро от Монако. Имайте предвид, че цената тук-там варира. 100 евро нагоре, 100 евро надолу, в зависимост от локацията, откъде купувате. И също така страни, откъдето може да вземете с tax bag. Защото навсякъде ние плащаме такса, когато купуваме. Да речем, примерно, ако вземем от Истанбул, от Турция, тази чанта ще може да й вземете поне 200-300 евро да си ги вземете обратно, когато отидете на летището. Т.е. по време на оформяне на покупка трябва да носите паспорта със себе си. Те ви оформят tax refund документ, в който отивате на бюрото, което е именно за tax refund. Отивате на летището, питате, те веднага ще ви насочат и оттам си вземате директно в кеш. Имайте го преди това нещо. Друго място, откъдето може да купите е Дубай. Дубай също е така наречена зона, където ние като европейски жители имаме право да си вземем tax back обратно. Но всички други страни, примерно европейски страни, там няма как да вземете tax back обратно. Така че ето ви един лайфхак, как може да ви излезе по-евтино и да спестите пари. Аз, честно ви кажа, мислех, че в Монако също мога да си взема tax back, защото Монако хем е в еврозоната, хем не е в еврозоната. Така, офшорна зона. Но се оказа, че няма tax back за нас, не сме в Евросъюз. Да, какво искам да ви покажа? Тази чанта може да се носи просто, така като клъч. Много ми харесва, че има top handle. Пише Dior. Dior. Има си top handle. И може да се носи по различни начини. След като се изправя, ще ви покажа. Секундичко. Така, ето. Може да се носи така. Може да се носи. Така, малко ще чекам, да ще види. Може да се носи и crossbody през кръста. И също така самият сенжир се маха. И когато го махнете,
Остава само този вариант. Искам да кажа естествено какво се събира вътре, защото предполагам, че доста от вас ви интересува именно този въпрос. Какво всъщност може да се побере в този мини сладко клъч? Така, значи, как ще го кажа? Освен компартментите, които ви показах вътре, в секциите, имаме и ето тук отзад. Тук може също да пъхнем това. Сега, вътре може да се побере. Това е моята батерия, мой спасител. Компактна батерия. Слагаме вътре AirPods. Без тях не ходя абсолютно никъде. С мой спасител. Гланс. Шинел. Можем да сложим и очила. Очила, само че в такова кълъче може да се сложат, за да се съберат, естествено. Ключове при тях ги слагаме вътре. И трябва да видим така. Сега трябва да нещо да се затвори. И ето. Затворихме. Вижте как се изду. Сега тук в момента вътре не е побран телефон, но батерията, която поставих вътре, тя е с дебелината точно на iPhone. Без кейс. Така че може да се побере без проблем. Вкарвала съм и телефона, Pro версията, просто в момента съм в него. Влиза вътре и вие можете винаги да си оптимизирате място. Но ето долу-горе как изглежда в момента. Вижте батерийката, т.е. телефонът ще бъде просто една идея малко по-дълъг, колкото гланса. Вие може да изберете и по-малък гланс, който да се подбира ето тук в ъгълчето. Има и такъв вариант, има по-манички, по-късички варианти, просто аз съм взела този дългия в момента. И очилата, когато ги сложите в такова кълъвче, си ги прибирате вътре без проблем. Ето този. Всичко най-необходимо, както се трябва. Да, тук съм сложила и ключовете. По този начин изглежда. Да ви покажа какъв типаж очила. Ето такъв типаж. Да видите колко са тънички. Нали, да не са някакви огромни очила, понеже огромни наистина не могат да се съберат, но такъв типаж размер очила без проблем влизат ето тук в горната частичка. Вижте ли, аз да ги слагам в горната част. Без проблем се случава. Ако са ви останали някакви въпроси, винаги може да ми ги зададете. В коментарите може да ми зададете въпроси и да ме уведомите полезно ли ви е било това видео. Какво искам да ви споделям? Има такъв модел, който е една идея по-голям. Тоест, ето вижте сега. Тук са 3 линейки. Има същия модел с 4 линейки. Една идея по-голям. Тоест с около 700 евро мисля, че отгоре. Приблизително. Ако вие искате по-голям, осъзнавате, че това, да речем, е по-малко. За вас ви имате нужда от нещо по-голямо. Аз съм човек, който е обикновено на средните, по-малките чанти. Но когато става въпрос за чанта, която е нужна за по-вечерно носене или така да кажем, елегантно, нежно, за такъв типаж тоалети, където ви трябва чанта класическа, чанта с, ето, примерно този цвят, това си ходи на абсолютно всичко. И аз се взех предимно, за да я нося именно лятото, да я нося в вечерите, летните вечери, когато не трябва да нося толкова много неща с мен, както и през летните дни, когато не нося прекалено много неща с мен също. Сработва. Естествено, няма да тръгна на плаж. Но обяд, на разходка, винаги. Това е такъв типаж чанта, която може да отива на всеки един случай. Друго, което искам да ви кажа, сега, този типаж чанта трябва да внимавате и с какъв цвят неща носите. Защо? Трябва да се уверите, че не носите с никакви дрехи, които пускат и отцветяват, защото ако носите това нещо, особено през лятото, то може да се отцвети чанта. Така че имайте едно на ум относно това, че е необходимо да се пази все пак тази чанта. Като виждате, аз съм с доста контрастна, доста ярка рокля, ципамена, но тя не пуска. Правила съм и на ръка,
не пуска изобщо тази рокля, така че съм сигурна, че моята чанта ще остане жива и здрава и ще си запази цвета. Вижте, тук искам да ви покажа красивички Dior, където пише кое сладичко. Ля-ля! Искам да се надявам видеото да ви е било полезно. Ако ви хареса такъв типаж видеа, може да ми дадете сигнал и да ви направя анализ, разбор на моите други чанти. Аз винаги, между прочим, когато съм взимала решение за някаква покупка от лукс сегмента, винаги гледам YouTube видеа, винаги гледам ревюта относно именно модела, какво побира, как изглежда, с какво може да се съчетава, какъв цвят е. Даже сега ще проверя дали тук пише точно, би трябва да пише какъв цвят е. Само секунда. Магазин имаше най-различни цветове. Lambskin. Това да ви кажа, че е кожа Lambskin, като една идея малко повече трябва да се пази. Защото така да кажем, ако сте джаста праста, може много лесно да я отраскате. Ако не внимавате, ако бързо вадите. Примерно виждате как моите Ключове. съм ги сложила в ето това на Louis Vuitton и ми е супер удобно и по този начин не се драска чантата по никакъв начин. Много е важно, все пак това не е нещо, което струва 50 евро, може да си го пазите. Да ви кажа, че тогава имах супер късмета, когато бях в Монако и исках да си взема подарък за рождения ми ден. Бях получила от моя хажор определена сума и исках да я оползотворя. И ходих в Шанел, в Диор, пробвах различни чанти и още преди да отида бях гледала тази чанта и разглеждах в сайта. Гледах YouTube видеа и в момента, в който влязох в магазина, си заговорих с един от продавачите и на част говорим на английски. После се оказа, че всъщност той е българин и почнахме да се говорим на български. И аз чаках сигнал от Вселената, като знак, кое да купя, от кой магазин да купя. И в момента, в който попаднах на българин, си казах, Вселената ми казва, време е за покупка от Dior. И тук искам да ви кажа, ето как се казва My Dior Pouch Lambskin. Ако някой ходи в Монако, да знаете, че има продавач българин в основния официалния магазин на Dior. Казва се Лъчезар, така че можете да се отбиете там и ще видите, че ще бъдете толкова посрещнати. Най-важното е да попаднеш на такъв sales assistant, такъв продавач, който истински да изпитва удоволствие от взаимодействието с тебе. И това е един празник, когато ти купуваш нещо от лукс сегмента. И за мен е много важно какъв е продавача. Ако аз не усещам хубава енергия от този продавач, то просто не купувам от там. Това е много важно и за бъдещето, защото това е енергия, която вие запечатвате, така наречен якор. Вие поставяте емоционален отпечатък на вашата покупка в момента, в който се случва цялата покупка. Когато се върнете назад във времето или погледнете чантата или там какво сте си купила, да изпитвате радост, да изпитвате щастие, да се връщате назад с усмивка към този спомен. Разбирате ли, а не като погледнете да сетите как, примерно, продавачът се е държал кофти или е обесценявал или е бил изкомерен. Нали, това не е хубава енергия, която ще ви носи покупката от тук нататък. Ако са ви останали още въпроси, ако искате нещо друго, някаква тема, която искате да направя видео на нея, то напишете в коментарите и естествено, за да създавам повече такива видеа, ще ми е важна подкрепа от вас. Изпращам много любов и приятно пазаруване!